Каже си, че правиш реклама на LR. Да, правя реклама на LR. LR е моя бизнес и аз го рекламирам. И всеки бизнес по света се рекламира. С тази разлика, че аз заставам с лицето си за това, което предлагам. И обикновено хората, които пишат такива коментари, че резултатът им е нулев, независимо дали е в LR или в някоя друга сфера, друг бизнес, обикновено не са достигнали до този етап, в който да имат резултати, за което си има своята причина. LR е една компания за много хора. Един и същи маркетинг план, едни и същи продукти, едни и същи условия. Само че за едни като теб ще бъде безмислено нещо, за други ще бъде шанса на живота си, пък за трети ще бъде един стабилен източник на доход и то от много дълги години. За тези от вас, които гледате това видео и искате да разберете повече за компания LR, ето правя реклама. Поинтересувайте се, пишете ми и ще ви изпратя информация да разберете повече за тази уникална възможност.